Тиха нощ, тъжни спят звездите. А ти защо не спиш? Кажи ми. Чуваш ли щурците в тишината скрити и шепота потаен на тревите? А вятър се стихналите клони за стишка нежна на листата припява прикъсна соната и сенките им тъмни гони. При теб ще вляза тихичко на пръсти, очите ти умайни да целуна. А после ще възкръсна в съня ти, като ангел в нощта безлунна. Прикапва росна ранина, а ти не спиш, тъгуваш самотата и в спомените пленница една, изгубена в любовна болка чакаш. При теб ще вляза тихичко на пръсти, очите ти умайни да целуна. А после ще възкръсна в съня ти, като ангел в нощта безлунна. При теб ще вляза тихичко на пръсти, очите ти умайни да целуна. После ще възкръсна в съня ти, като ангел в тази нощ безлунна. Ще вляза тихичко на пръсти, очите ти умайни да целуна. А после ще възкръсна в съня ти, като ангел в нощта безлунна. Като ангел в нощта безлунна. Здравейте, скъпи приятели! Вие отново сте с предаването Вечните песни. Аз съм Влади и тази седмица ще ви преведа в света на най-хубавата българска музика. За мен е огромно удоволствие срещу мен днес да е един от най-любимите гласове на всички в България – Орлин Горанов. Здравейте, господин Горанов! Здравей, Влади! Как сме? Благодаря, добре. Не ме карай да се изчервявам повече, моля те. Няма да те карам. Имаме много неща, за които да си поговорим, но основното, за което съм ти поканил, е големия концерт, който организираме на 21 ноември в зала 1 на НДК. Орлин Горанов и приятелки завършаха на тази годишното турне, което беше едно от най-успешните турнета изобщо в България за тази година. Какво ще разкажем повече за него?
Ми, честно да ти кажа, нека да не го наречем завършек, защото аз предпочитам да продължим отново срещите ни с нашата публика из България. Както всички хубави неща, които стават на шега, така и този концерт стана на шега. И съм сигурен, че от тук нататък има още много, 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 много срещи с публиката. Защото ние ще се опитаме да го подобрим по някакъв начин, да включим още няколко допълнителни неща вътре, да го разнообразим, за да има възможност публиката да се порадва на още повече хубави български песни. В зала 1 на НДК на 21 ноември се очаква уникална мултимедия, голям бенд, който ще свири заедно с вас, много настроение, много интересни песни си подготвил. Ще направиш първо самостоятелна част. Да, ще направя една самостоятелна част, защото наистина в един такъв формат все времето не стига. Защото с тези мои 4 прекрасни приятелки бихме могли да направим един концерт, който едва ли биха издържали публиката 4-5 часа. Но живота е пред нас. Ще направим още няколко такива издания. Живот и здраве. Живот и здраве. Така че ще има за всеки го по нещо. И ще се радвам, ако точно на тази дата, 21 ноември, празника на християнското семейство, се почувстваме някакси като едно голямо семейство в зала 1 на НДК. Много твои приятели ще дойдат, сигурно. Много голямо парти. Много твои приятели ще дойдат. Да. Вече ти звънят. Доста приятели ще присъстват, за което им благодаря предварително. Така беше и в Бургас, когато празнувахме твоя рожден ден на сцената на Летния театър. Какво си спомняш от този концерт? Той беше наистина много различен от всички концерти, които сме правили до момента. И много емоционално. Много емоционално беше. Много приятно ме изненадаха моите приятелки. И с тортата на финала, и с това, че целият Летен театър ми изпя 2 дни след рождение ми, ден след юбилея, Happy Birthday, а не се случва всеки ден. Все пак 300 правостоящи имаше, които ти пляскаха. Огромен интерес имаше към този концерт. Благодаря им от все сърце. Нашите приятели ще виждат в това интервю части изпълнение на живо от този концерт, който ние заснехме и за първи път ще бъде излъчено сега в това предаване. Чудесно. Ще видят емблематични твои дуети. Кажи ни, и съм заснел малки интервюта с всички твои приятелки, ще ги видят по време на нашия разговор. Кажи ни за всяка една по-малко, първо за Марги Храмова, откъде се познавате? Марги е една изключителна певица. Тя е страхотен професионалист и много добър приятел. С Марги се познаваме повече от 20 години, да кажа, повече. Не сме скандално млади. Имах щастието преди много, много години да направя с нея един дует, който беше малък шок, общо взето, за бизнеса, защото първата песен, в която обърнахме внимание не на любовта, а на омразата. От любов, обаче. От любов, разбира се. То няма как иначе изгарящо чувство да имаш, ако си безразличен към когото и да било. Тогава получихте наградата публиката на мелодия на годината. Да, тази песен просто беше основата, базата, на която да стъпим. Впоследствие имахме и други опити за летене, други проекти, които поради една или друга причина не можаха да се случат, но ето, живота пак ни събра след години. Сега в момента и двамата сме солисти на ансамбъла на въоръжените сили към градежката част, където също имаме дуети, в които се опитваме по някакъв начин, освен да дигаме бойния дух на нашата армия, да радваме нашата публика. Разбрахме. И продължаваме в малко по-топла ритмика. Така. Готови ли си? Днес е една чудесна летна вечер. Надявам се да се чувствате приятно, прохладно. Ако ви се танцува, танцувайте. Очакваме вашата помощ. Росен Сеновски. Само теб зове,
танцувай с мен до зори. Този миг с мен бъди, своите страсти изгори. Този миг вълшебен с мен остани. Знам, този бряг ще ни разтели, моето море ще си ти. Танцувай с мен до зори. Този миг с мен бъди, своята страст ме изгори. Този миг вълшебен с мен остани. Само миг почакай, спри, тази нощ сме аз и ти. Тази нощ танцувай с мен до зори. Този миг с мен бъди, своята страст ме изгори. Този миг вълшебен. Жаден ти спивам с поглед дори, залез разлива моите коси, с нежност те докосвам мое море, сякаш омагьосам моето сърце. Почакай, спи, тази нощ сме аз и ти. Тази нощ танцувай с мен до зори. Този миг с мен бъди, своята страст ме изгори. Този миг вълшебен с мен остани. Само миг почакай, спри, тази нощ сме аз и ти. Тази нощ танцувай с мен до зори. Този миг с мен бъди, своята страст ме изгори. Този миг вълшебен с мен остани. Този миг вълшебен с мен остани. Орлин го познава много отдавна, още като стана популярен, когато беше в ГУСВ. Не сме се засичали заедно, но първата ни обща работа и програма направихме една много хубава песен, която се казва «Изгарящо чувство» в дует на композитора Огнян Георгиев по музика и текст. И тази песен беше една от водещите на моя албум «Марги и приятели», който е дуетен албум. Орлин е един прекрасен колега, изключителен певец. Да не кажа, че е много голям певец. С лекота може да пее всичко. Много го обичам и искам да му пожелая за юбилея преди всичко здраве, щастие, много късмет и дано да има мечти, които да му се сбъднат за бъдеще. С Тони Димитрова сте и роднини, не сте само приятели и дуетни партньори. Тони също е един прекрасен човек, един страхотен професионалист. Едно уникално момиче, както казват българската Бони Тейлър, но пък аз ще кажа, че тя е българската Едит Пиаф, защото тя направи един много, много хубав театрален спектакъл за живота на Едит Пиаф. Един много широко скроен човек и за моя радост, разбира се, и моя рода. Тя се оказа втора братовчетка на моята съпруга. Много интересно. Колко е малък света. С Орлин Горанов се запознахме през 2001 година, когато научих едно, че бяхме на сцена заедно и записахме първия си дует, но тогава научих, че сме роднини, че е женен за моята втора братовчетка. Така се запознахме до ден днешен. За мен той е изключително специален човек и мога да кажа ето това за него. Обич му е името, глас му е през името, приятел му е фамилията. Обожавам Орлин Горанов, пожелавам му да е жив и здрав, да е все същия любим певец и приятел и човек. Скъпи приятели!
Защо те обичам толкова, нямам идея. Пролет е някой стих ми подари, вятър сред нощен. Ти ли бе това? Ти ли бе това? Сънувам те още. И сега гледай какво става. Лято е, някой сме след мен, две сенки боси. Ти ли бе това? Дъжда, сам без въпроси. Ти ли бе това? Ти ли бе това? Сънувам те още. Красен Горанов. Помниш как се запозна с Мариана Попова и как тръгнахте да работите заедно? Ами да, това са моменти, които не може да забрави човек. Марианка беше доста млада тогава. Таман беше спряла да бъде солистка на група Кокомания. И мисля, че се запознахме в един много хубав столичен клуб, лайв клуб, където имаше хубава музика всяка вечер и се събирахме доста често. И тя дойде при мен много така свободно и спокойно. И преди да се запознаем, ми каза, че аз страшно приличам на нейния татко. И от тогава ми казва татко. Орлин Горанов го познавам от около 60 години някъде. Шегувам се, естествено. Запознахме се преди 20, да кажем. Пеем заедно от към 10-15. Нямам представа точно. Нека да не говорим в цифри, а да говорим в емоции и в смисъл. Един човек, който трайно се настани в живота ми, като приятел и като дуетна половинка, и го пълни със смисъл всеки ден. И няма да спра да повтарям, че за мен е чест да седя всеки път до Орлин Горанов. Още по-голяма чест е да съм част от това турне сред тези певици, след тази история и след тази биография. Някой каза, говори кратко за Орлин Горанов. Ами не може. Какво ще му пожелаеш за юбилея? Искам само да ни е жив и здрав и да го има. Не мога да си представя живота без него. Така че здраве, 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 сили, емоция и същата тази енергия и усмивка.
Марианка е един изключителен човек. Страшно талантлива, страшно напориста. Надявам се, публиката е забелязала, че освен хубавите песни, които е изпяла в последните години, тя пише чудесни текстове за песни. Абсолютно. И накрая, така, не на последно място. Съм сигурен, че от тук нататък Мариана ще се разгръща като творец. И може би не за последно място, ще зададеш въпроса за Криси. За нашата. Да, жената, с която съм най-дълго в дуетен план. Почти 35 години. Ами да. Като че ли беше вчера. Помниш как се запознахте? Да. Тя беше още студентка в консерваторията. И агент Тенев тогава дойде при мен, за да ми предложи един дует за пролетния конкурс на радиото. Аз вече имах 1-2 опита. Нали, бях направил дует с Камелия Тодорова, с Роси Борджиева, с която работех в... Имаше участие за Адни Орфей, Бургас и Морето. Да, насякъде. Общо взето, бях в графата надеждни млади изпълнители. И решихме с Криси да направим един опит за летене. Първата песен се нарича Сън. Като хората много знаят и до ден днешен. Това ме радва изключително много, защото пак казвам, когато всичко е направено с много желание и много любов, без някакво очакване за вау, ефект или каквото и да било друго. Да, вие никога не сте се вземали на сериозно, не сте се писали дует номер едно не, на всички времена и така нататък. Сме държали на самостоятелните си кариери до ден днешен, както аз си развивам моите неща по моя си път, така и тя си своя път. Никой не е ограничен, никой не е ограничен в това да експериментира с други колеги. И може би в това е тайната на нашата дълга връзка. Да, но все пак много, много дълго хората обичат вашите песни. Имате вече около 5 или 6 албума съвместни, много хитове. И честно да ти кажа, не съм ги брил, но имаме над 40 дуета. Да. Това е просто много работа. Как се... Страшно трудно ли се работи работа с нея? Не. Криси е много слънчев човек, въпреки че е зодия лъв, както и аз. Но знаеш, че в един прайд винаги лъвицата командва, не лъва. И във вашия случай така, доста се уравновесяват нещата. Имали сме спорове през годините и те са били чисто... Професионални. Професионални. Как да стане една песен, да. Естетически, общо взето, кое, къде да бъде, как да бъде, защо да бъде и така нататък. Но пък, мисля, че в това е солта така, на нашите взаимоотношения, за да се случват нещата хубаво и винаги да има провокации. За Орлин бих казала, че е съвкупност от най-уникалните качества, които може да притежава един мъж. Но на първо място би казала, че е толкова естествен, такъв какъвто го срещнах преди, няма да казвам преди колко години. Той е изключително чаровен, много харизматичен. А да не говорим колко много е талантлив, изключително талантлив. Обичам го страшно много, чувствам го толкова близък и той е най-прекрасният ми приятел на сцената и много добър приятел в живота. Обичам те, Орлине. И? Тази песен е много хубава и се казва Аз и ти. Не, казва се Аз и ти. Криси, парчето се казва Аз и ти. Не си разбрал, Аз и ти. Добре, никога не изпадайте в тези ситуации. Тая вечер ще титуловаме заедно, просто защото когато сме заедно, нещата се получават, скъпи приятели. Още еднъж ви благодариме, че днес бяхме заедно и нека споделяме по-често тези хубави готини мигове. Благодаря ви, Бургас! Хайде да помагате! Страхотни сте! Не зная случайно как, може би на шега сме се случи това. Наивен като клапан, влюбих се в тебе аз, как дори не разбрах. Срещу случайна в мен сложи начало на необятна и страстна любов. Даже и времето беше спряло, щом появи се в моя живот. Знай ти, аз и ти, вечно ще бъдем се.
да бъда сам, както някога ти си моя мечта. Накара ме силно в теб да се любя, всичко за мен си в този живот. Не искам никога да загубя вярата в теб и в тази любов. Благодарим ви, скъпи приятели. Не се променяйте.